с сребърни букви. На скъпият ми мъж. Ще останеш вечно жив в сърцата. Това е недопустимо. Той беше разстрелян. Вие какво предлагате, мадам Едит? Той беше смел и умря за Франция. Да живее Дегол. Кой? Оня с големия нос. Деколфейк. Точно той. Тук трябва да се изпише стихотворение. Гръмнаха пушки, куршум го рани. Как ще ни липсваш в дългите дни и как ще боли. Това е толкова красиво. Лирично, звучно, прекрасно. 12 000 франка. 12 000 франка! По 200 на буква. Пишете с Богом и това е. Аз ще платя Едит, какво ще платиш? с парите от завещанието. Какво завещание? Това, което намерих в часовника. Всичко е завещано на мен. Нищо чудно се появи някое друго завещание. Изключително ми е приятно да ви омайвам в чара си, но съм тук по работа и е време да взема мерки от, извинете ме, трупа. Ама, може да вземете мерки от мен. Там съм досуш като брат си, ето виж. Абсолютно същия, гарантирам. Мусю, аз съм професионалист. Ако профсъюза на погребалните агенти разбере, че съм взел мерки от жив човека, не от труп, те ще умрат от смях. Ми с оглед на бизнеса ви това би било доста доходоносно. Абсурд. Ами, щом не желаете да вземете мерки от мен, а от, извинете ме, трупа, първо желаете ли един коняк? С удоволствие. Аз имам малко работа, нали ще ме извините? Това е пръщето само, че съм с катафалката. Какъв е този шум? Извинете ме за покорния дух на съпруга ми. Моите съпруги. Изключително е приятно вашата компания, мили дами, но съм тук по работа. Къде е трупът? След мен, господине. Защо има брашно по лицето? Ами, защото когато го арестуваха, правеше сладък салам. Представяте ли си? Никога повече няма да видим сладкия му салам. Каква общо семейна загуба? За момента това е всичко. Ще ми трябва само да доуточним някои неща относно церемониала и разбира се подпис от брата близнак. Къде ли е той сега? Ами, не знам, но съм сигурна, че където иде ще дойде при нас в бара. Как изглеждаше той? Ужасно. Мусю, защо имате брашно по лицето? Защото правех сладък салам. Много е хубав, по вашите на линия си предава. Интересно. Едно подписче тук. Да, естествено. Благодаря ви, господин Артуа. Няма да ви задържам повече. Все пак, надявам се да се виждаме по все по-малко толкова правилни поводи. Ами ние като умираме няма да се виждаме повече. Така е. Само една секунда, забравих си метъра. Благодаря с Богом!
говоря с вас и с един много неприятен за мен човек. Струва ми се, че ме поканихте. Не, изпратих да ви доведат. Забелязвам, че дейността на съпротивата в този район е изключително засилена. Затова аз лично поемам командването над областта. Страхотни новини, генерале. Ние възхитени. Откраднати са безценни художествени произведения. Взривени са ЖП линии и още много други неща. Това окуражава звена на съпротиви от други райони. Смята, че ще се измъкнат безнаказано. Това трябва да спре. Съгласни сме, генерале, и не знам какво да кажем. И аз не знам какво да кажа. Падате ли си по руския фронт? Не, генерале, Колонел не пада по руски фронтове. Хайде! Трябва да ликвидираме генерала. Но ако генерали разбере какво сте намислили, ваша глава фък. Бъдете за тъмъл като мене. Колкото повече остава тук генерала, толкова по-голям е риска да ни разкрие. Никога не ви виждал толкова ядосан. Помни, че много се ядосахте, когато си посолиш студел тогава. Да, измисли го. Нещо в храната. Някаква надежна отрова, като хербицид с арсеник. Къде вземе това? Ти ще го вземеш днес от аптеката. Но? Ти знае, че аз мрази ходя аптека, пък днес аптека затворена. Тогава ми брадва, разби вратата, разби прозореца, влез вътре някак си. Ти си италианския герой от войната. Държи се достойно. Си, Колонел. Не се върнеш с гребен като предния път. Много сте тих тази вечер, Херфлик. Имам мрачни мисли. Много сте вълнуващ, когато имате мрачни мисли. Къде гледате? Гледам към замъка на фон Шмелинг. Тя се меси в работите на гестапо и трябва да понесе своето наказание. И какво е наказанието? Смърт. Херфлик, не бихте го направили. Напротив, тази вече съм избрал начина. Вероятно не си чувало нищо за племето Катари от Западно Борнео. Не съм имал удоволствието. Това е тяхната тръба на смъртта. Ама много са им големи. В този край се поставя стреличка, намазана с екстракт, взет от рядък почти изчезнал бръмбър. Най-малката рана довежда до силни гърчове и смърт до 10 секунди. Естествено, ако потърпевшият не изпие противоотровата, която деликатно се намира в малкия ми джоб. Но не мислите ли, че генерала ще се усъмни, ако така я извадите и я насочите към него? Гестапо са помислили за това. Вместо тази тръба, вие ще използвате ето това специално цигаре, което се поставя в стреличката и действа до 3 метра. Нали не мислите, че съм способна на такова деяние? Колко време имам да реша? 3 секунди. Ще го направя. Това е заради нас, Хелга. За теб и мен. Ако Шмелинг ме върне в Берлин, ние никога повече няма да бъдем заедно. Това е ужасно, Херфлик. Сами ли сме? Никога не съм сам. Слушай ме внимателно, Рене, няма да повтарям. Имам лоши новини. Генерал фон Шмелинг е поела командването над областта. Аз нямам намерението да търпим нейната тирания. Ще предадем двамата английски летци. Не, ще я убием. Как? Те денонощно я пазват замъка. Ще съобщим за заплаха от бомба в замъка и ще я докараме тук, където ще организираме парти по случай рождения ден на фюрера. Тук ще я забием. С какво? Мусио Люклер ще дойде облечен като продавач на хлебчета. В тях ще бъдат скрити динамитите, които ще сложим в сортата. Ясно. А сега да изчезваме като фантоми в нощта. Взели от гроба. Си нищо още копе. Хапче малко. Слага хапче малко. Кана на генерали, генералите и генералите по клинико. А как го взе? Каза, че хапче за Колонел. Пак! Дай го да го пазя. Добър вечер. Мога ли да се присъединя? Добър вечер, Добър вечер, лейтенант. Като не е лично до там, генерал фон Шмелинг ми даде
Моя собствена стая в замъка. Много удобна ли не? Може да видите някой път. Ще си помислим. Хлебчета, кой ще си купи хлебчета от бедният стар хлебар? Ела тук. Това съм аз, Люклер. Стига, бе. Никой нямаше да познаем. Какво искаш? Имам пратка за вас от съпротивата. Ето, аз се противам. Ето, вземете тези хлебчета. В тях е скрит динамитът. За тортата? За тортата, разбира се. Също така, вземете и тези свещички. В една от тях е скрит фитилът за динамита. В коя па точно? В онази с малката нарисувана ръчичка на нея, разбира се. Ясно. Свещичката с ръчичката. Свещичката с ръчичката. Благодаря ти, хлебарио. Ти, жена, се ради! Празненството за рождения ден на фюрера се мести тук. Веднага подредете масите! Ама какво се е случило? Хефлик е разбрал, че има заговор за атентат в замъка. Кой би направил такова ужасно нещо? Как кой? Съпротивата? И да развалят хубавото парти. Жалко наистина, но за това се местим тук. За мен ще е чест да приветствам партито в моя ресторант. Да. Генерал Катерина фон Шмелинг! Хал Хитлер! Хела туфлик от Гестапо! Хал Хитлер! Къде желаете да седнете? Това е моето място. Заповядайте, седнете. Полковник, седнете. Не, това място е за капитана. Това място е за моят адютант, лейтенант Брукър. Благодаря, генерал. Не! Ела за малко. Да? Дръж това. Какво е това? Петрова за генерала. По мой сигнал в виното. Къде е виното? Сега идва. Капитане, погрежи се за виното на генерала лично. Си клонел. Рене, ела говори тебе. Много хубаво вино. Наистина, много добре реколта. След тоста за фюрера вече може да пушите. Забравила съм си цигарето. Хелга, ще взема твоето. Хелга? Май нещо е запушено. Какво става? Противоотравата е чопа! Бързо! Глътнете, Херфлик! Глътнете! Оправо. Какво му става на този човек? Той такова глътна рибка. Да. Генерале, удари полунощ. Този час любимият ти фюрер е по първата си глътка въздух. Донесете тортата. Време е да запалим свещите. Генерали, извинете, аз правя кой път. Прави пиш. Върнете се! Кунел също иска прави пиш. Нали, Кунел? Не искам. Искаш! Не искам. Генерално го искам. Нека запалим свещите. Време е да духнем свещите за фюрера. Рене, свещичката, страничката, все още не говори. Какво направите? Направих това в чест на загиналите от славната немска армия. Да пием за загиналите в немската армия. Загиналите, да пием! Вие не трябва да генерали! Нали знаете? Умрелите германци в ресторанта не са добре за бизнеса. Заради това, вместо отровите на генерала, сложих един аспирин, който би ми дошъл много добре след всичкото това главоболие напоследък.
Non c'è soffrimento prima, c'è Благодаря ви на всички, които сте тук. Излишно е да казвам колко съм щастлива, защото за тези 5 месеца те тръгнаха редници, а в момента вие виждате 21 генерали. Прекрасно е това, което се случи, защото ние се захванахме заедно с много трудна работа и благодарение на тях, благодарение на училището, което поддържа тази повече от 60 годишна традиция, това нещо можа да се случи. Изключително съм благодарна на всички учители, които бяха толерантни към техните отсъствия и към всички нас. Изключително съм благодарна на Павлинка Зарчева, която беше нашия адютант и всичко, което е по сцената и повечето от нещата са благодарение на нея. И разбира се, не мога да не кажа колко съм благодарна на директора. Как беше? Хайнрих Хитов. И затова искам да го поканя тук. Пропуснах да кажа, че ние имаме скъпи гости от Министерство на образованието. Тук е заместник министърът. Но преди всичко искам да поканя директорът на гимназията.
Тази вечер, освен да ви благодаря да отворя този шкаф. Така и така съм някакъв артист, нека да имат някакви имена. Още някой, който не се е появил на поклона? Има там нещо, което искам да видим. Още един артист, не артист, там малко. Госпожа Жачева, този път не го е направила това. Мисля, че е бомба. Бомба? Тази бомба е подарък за всички вас от господин Стаматов за месец. Благодаря ви. Слава аз ходих към Вики, знам така, нищо ново по слънцето. Искам да ви кажа, че всеки випуск някой ме изненадва. Мисля, че ме познавам за 5 години. Но ако знаех, че Николай, инженер Томчев, ще го видя такъв добър инженер, просто нямаше да повярвам. Всички ви благодаря. И така, макар че ще има още представление, предвид големия интерес към спектакъла ни, тази вечер е особена, защото Випуск 2016 ще предаде театралния огън на Випуск 2017. Обикновено аз казвам на всички, заповядайте, на всички, които поемат огъня, колко е трудно и колко е страшно да бъдеш в пиеса. И че не е аплодисменти, че не е този миг, че трябва да се мине през много неща, през много себеотричане, през много жертви, за да се стигне до този финал. Защото, освен на театър, ние се учим и на това, че нищо на този свят не идва дарено. Всичко идва благодарение на много труд, много жертви и много амбиция. И затова, мили момичета, момчетата, както винаги са така, да. Искам да ви кажа, че не е толкова трудно. Не е толкова трудно, ако тръгнеш с къс, с амбиция, с желание за победа. И затова, преди Йоанна да ви даде огъня, аз ще ви дам този генералски пагон. Защото знам... Всеки редник задължително трябва да носи в раницата си, всеки боец трябва да носи в раницата си маршалски жезъл. И поради липса на маршал в представлението, ние ви даваме най-високия чин, един генералски пагон, втори ще го получите до година по това време. Че се трудите през тези 5 месеца и то в най-трудната последна година. И искам да ви кажа, че вашата позиция ще стане един ярък спомен в историята на езиковския театър. И също искаме да ви пожелаем да имате толкова смях в живота си, колкото успяхте да ни подарите на нас тази вечер. И да са толкова силни емоциите, колкото ни ги предадохте с това. Oh,
Искам да извикам госпожа Зарчева на сцената и